Окей, добър вечер! Добър вечер, здравейте, добре дошли! Здравейте, приятели, добре дошли на сцената на Терминал 1, добре дошли на Рацио, аз се казвам Петко Желязов и за мен е истинско удоволствие да ви приветствам на последното ни събитие за тази година. Година, макар и привидно тегава, за нас лично беше изключително успешна, така че надяваме това събитие да е една така чудесна кулминация на това, което направихме през последните 365 дни. През последния месец се фокусирахме върху събития, които търсят пресечните точки между науката, технологията и изкуството. И не случайно избрахме това, тази последна тема като една своеобразна кулминация на тази една дълга дискусия и публичен дискурс, който върви в момента в цялото общество, а именно темата за тези нови инструменти, с които навлязаха толкова бързо, че така никой от нас не успя да реагира на време. Още повече хората, които трябва да вземат конкретни решения, тъй щото тази нова технология да бъде имплементирана по начин, който да работи за всички. Разбира се, говоря за така наречените generative AI инструменти. За някои от вас вероятно те са познати. По-известните от тях са съответно някой. Сега да ми напомни как се казва Midjourney. Midjourney е един от тях, който е един от най-известните. Другия, разбира се, е DALL-E. Други подобни итерации на същите тези инструменти можем да видим и не само за генериране на някакви изображения, а и за генериране на текст. Впечатляващи наистина неща, които са откровенно плашещи. Вече се виждат дискусии за това как е настъпил краят на есето, какво ще се случи с целия хуманитарен и академичен свят, и като казвам хуманитарен, тук естествено включваме и сферата на изкуството, която досега може би ни се щеше да мислим, че е по някакъв начин недосегаема. Темата е изключително сложна и така искам да отворя една скоба, че днес няма да чуете дискусия или разговор, който да е така философски насочен. Няма да си говорим за какво е това изкуство или креативност, тъй като отговорите на тези въпроси едва ли ще бъдат дадени на тая сцена. В момента философи, юристи и всякакви специалисти всъщност се мъчат така да измислят една подходяща рамка, в която нашето общество се научи да работи съвместно с тези инструменти, които ще ви покажем днес. Днешната дискусия всъщност ще се фокусира върху три основни неща. Първо, как имплементирането на подобни тулове ще повлияе на така масовата гейминг индустрия. Конкретно в случая ще се фокусираме върху гейминг индустрията, тъй като това е едно артистично направление, което в момента е набрало сериозна скорост. Реално, когато говорим за инструменти като Midjourney, може би те са навлезли с най-голяма сила вече там и придобиват някаква относителна зрялост. Така че ще погледнем през гледната точка на индустрията. Естествено, ще се опитаме да надникнем и в черната кутия. Един разговор за това какво се случва всъщност отвътре, така че там трябва да сме особено внимателни. И накрая ще завършим с един по-общ разговор за това как хората на изкуството, хората на науката, хората от академичните среди ще се адаптират към тази нова реалност. Призовавам ви да слушате внимателно и докато върви целият този разговор, да задавате вашите въпроси. Естествено, сайтът, вероятно е познат за повечето от вас, е Slido с хаштаг Artificial. Аз ще направя всичко възможно да задам вашите въпроси на нашите гости днес. Ще направим две кратки почивки по време на цялото събитие. Почивки, през които аз ви призовавам да отидете, ето е там в дясно, има една масичка, където нашия приятел Бойко Неов ще го играе своеобразен цензор. През него вие може да се опитате да така си поиграете с Midjourney. Съвсем просто Midjourney работи чрез така наречените промптове. Давате му текст, каквото ви хрумне. Тук чухме панда се бие с Дарт Вейдър и съответно Midjourney ви изплюва едно изображение. Наистина ви насърчавам да си поиграете, да си помислите хубаво. Трябва да е минимум 8 думи, за да работи и да изглежда добре. И по време на дискусията и в почивките ще показваме вашите творения. Ще видим доколко са ваши и доколко са продукт на нещо друго. Започваме събитието като в началото разговор за това
каква трансформация ще настъпи в гейминг индустрията. Ще си поговорим с Сергей Пунчев и с Елица Димитрова. И двамата са от студио Пунчев. Сергей, предприемач, креативен директор, работил е по небезизвестното заглавие The Sims. Той всъщност е основател и на студио Пунчев, което в момента е едно от най-големите студия в Централна и Източна Европа в сферата на гейминга за разработка на UI UX дизайн. Елица Димитрова пък е старши продуцент в студиото. Тя е минала целия този път от Апрентис, от Чирак до главен продуцент в студиото. Заповядайте на сцената, нека да ги посрещнем с аплодисменти. Yes! Здрасти! Айде, Ели, ще сложим в средата. Само че аз не съм сигурен. Чувате ли ме така? Чуваме. Мисля, че се чуваме добре. Прекрасно. Надявам се столчетата да са ви удобни. Може и по-ниски, но... Благодаря ви, че се съгласихте да участвате в нашето събитие, тъй като това е една гледна точка, която е задължителна. Тъй като немалка част от хората, които ще бъдат засегнати по някакъв начин от имплементацията на тия AI тулове, всъщност работят именно в индустрията, в която сте вие. Това, което искам да ни разкажете, е всъщност как първо, кой е тула, който вие използвате, кога беше имплементиран и да ни разкажете как това се отрази върху начина, по който всъщност вие работите. Айде ще дадем думата на дамата, само искам да кажа, че вече преспокойно... преспокойно може да кажем, че сме хора на изкуственото, така че... Ели, искаш да започнеш? Да, аз само да кажа... Та, за нас в студиото използваме Midjourney, не е страшно много, но започнахме да го използваме още с самото му обявяване, защото естествено ни беше интересно какво може да направим и колко работа може да се спестим, ако трябва да съм честна. Mm-hmm. Защото за мен и по-скоро за всички от екипа, Midjourney и всички подобни инструменти, за мен са инструменти, не са заплаха и така нататък, всички подобни инструменти за мен са там, за да ни спестяват време. Изобщо цялата индустрия, изобщо digital art, под каквато и да е форма като работа, ако е свързано, всеки знае, че е свързано с време. Тоест... Mm-hmm. Артистизма е едно, ама времето е друго и в крайна сметка времето е пари. В случая, наистина, трябва да си оптимизираш процеса и да си бърз. Естествено, все пак вие не правите изкуство заради самото изкуство. Фундаментално целта ви е да създавате продукт, който да е висококачествен и най-вече да генерира средства, да е рентабилен. Добре, разкажете за така конкретния ви опит. Ти каза, че с Midjourney работите. Кога го имплементирахте и какво се случи, когато го открихте всъщност в началото? Ами казахме вау. Случи се, че всички бяхме вау. В интерес на истината го използвахме за идеи, за генериране на идеи, за направа на иконки, които ни трябваха тогава. Супер голям брой иконки ни трябваха. И по принцип, така или иначе, нещо, което обикновено правим е да ресърчваме. Да майк дроп. Да. Да ресърчваме, когато трябва да правиш нещо с каквото и да е, digital art, whatever, за да генерираш нещо, което да успее да кликне хората да го разберат, трябва да го направиш така, че да го разбират в крайна сметка. Тоест трябва да е възможно най-познатото за тях изглеждащо, независимо какво наистина. Ако трябва да направя нещо, което е, примерно, иконка за пиене на вода, очевидно трябва по някакъв начин, супер общо го казвам, да изобразява по някакъв начин вода, чешма или така нататък, неща, които свързваш това. Тия неща най-лесно виждаш какви са, дори да не ти хрумнат от начало, като потърсиш в Google, което е basically the same, като да си го напишеш в Midjourney и така нататък, но така, почнахме с написване на промптове за неща, които ни трябват конкретно и съответно си виждахме какво може да генерира. Получавахме някакви вдъхновения. Неща, които по конвенционалния начин или по начинът, който са се правили преди, е трябвало да търсите Clip Art, Google Images или, точно така, или точно буквално така. Нали, много хора да се занимават, много човека часове да минат в брейнсторминг, в рисуване, скициране и прочее. Сергей? Ами, какъв Сергей, да. Значи, по принцип, аз първо да обясня ние какво правим, защото те са в нашото студио, интерфейса реално е семейство от изображения. Тоест, ние не правим едно изображение, ние правим система, семейство от изображения. И примерно имаме поръчки от по 4-5 хиляди иконки. 800 иконки. И там трябва да се генерират много бързо идеи. И Ели много хубаво го каза, че ние го използваме за подложка главно.
и го ползваме за това да ни даде, да ни оптимизира процеса. Тоест да се опитаме да го спидъпнеме, така че да бъде и ефективен като цена за нашия клиент, примерно, ние самите да не умрем там с 4000 иконки. Mm-hmm. И това нещо адски много ни помага. Сега ние не използваме само Midjourney, тук ще кажа няколко неща, защото примерно Stable Diffusion е един много хубав така AI tool, който го използваме в момента. Те са адски много, но ние ги използваме за различни неща, т.е. видяли сме силните и слабите страни на тези тулове и според зависи от какво трябва да правим, вече си избираме който да използваме. Вие всъщност, ти тук искаш да покажеш през призмата на един конкретен проект, върху който сте работили, как го използвате този тул. Да мина ли през него? Може да мине, да видим няколко неща. По принцип да разкажем и за нас и, ама това ще го... Добре, ако искаш, разкажи. Имаш сега, първо, колко... Аз искам да ви питам, 3 секунди. Колко хора знаят какво е AI tool? Изобщо са виждали такова нещо. Супер. Са виждали ли бе? Виждал добре, съм, няма. И са го ползвам. Хубаво. Значи, искам да се запозная първо с вас. Идеята е такава. Ние в студио Пунчев сме се фокусирали изцяло върху техническата част на изграждането на интерфейси за компютърни игри. Което аз го обяснявам така на хора, които не знаят за какво става въпрос, като да правиш веб страница в компютърната игра. Нали? Така бутончета и иконки, най-общо казано. Работили сме за страшно големи клиенти, все още работим за, слава Богу, за страшно големи клиенти, като се надявам и да продължим да работим за страшно големи клиенти, но това са някои от нашите партньори, с които сме, примерно, известни проекти е Цивилизация 7, Narcos, Idol Cartel сме правили, Godfall, никой не знае кои са тия компании. Това е... Дали? Да. То ги махна ли? Много нишово. Добре, сега, това, което аз искам да ви покажа, всъщност е личен проект. Идеята ми, когато нали, Рацио ни помолиха за да участваме, беше да покажа възможно най-големия диапазон, как може да бъде използвано това нещо, защото аз по презумпция съм художник график и изобщо образованието ми е такова. Цял живот съм правил графика с различни печатни техники. Няма така да ви влиза в детайл, но това, което аз се опитвам да направя е да го пренеса дори да генерирам идеи за това да пренеса в традиционно изкуство. Нещо, което е правено с ръце. И това, което виждате мишленцето ето тук, е на един много готин, той е дигитален всъщност художник дизайнер, Сис Кот се казва. Той има този уникален стил. И винаги съм си мечтал да направя нещо, което е в това направление. Много орнаментално, много детайлно. И първата техника, която ми изплува в главата, беше всъщност да направя линогравюра. Това е, всички в училище сте правили от балато, малко по-сложно е, но да кажем, това е изрязване от балатом и печатане върху хартия. Това е най-лесната техника. Всички са го правили върху балатом, да. Върху балатом, да. Защото беше соц време и имахме балатом. Но, какво искам да ви покажа, аз тръгнах с идеята да правя африкански маски, исках да направя, и то най-различни всъщност са маски, свързани с глави на животни, орнаментално изградени и така нататък. Първото нещо, което тула ми изплю, това е на Midjourney, нали? Тук конкретно съм ползвал Midjourney. Първото нещо, преди да започна да обучавам този тул, защото той има начин да се обучи на модели, е ето това, което виждате. Започнах с едни елени. Промптовете обаче не ги показва, може би проектора ги реже, аз бях сложил и промптовете, но като цяло идеята е, че нищо от това, което ми изплю, не е това, което аз исках като крайен резултат. И започнах да му показвам изображение, какво искам като ниво на детайл. Какво е орнамент за мен, колко едър трябва да е то орнамент. Какви композиции искам да видя, нали? Базирани на изображение на Сис Кот, базирани на ето тези неща. Това също е генерирано в последствие, за да му покажа ето такова ниво на детайл искам да сложиш върху моите маски. След което започна да става все по-близко до това, което искам. И в един прекрасен момент започнах да миксирам и лица и трябваше да му покажа какво е лице. Тръгнах от череп. Съответно. И това бяха тези рандом изображения, които виждате, но ако забелязвате, нивото на детайл на орнаментите вече е близко до това, което беше моята цел. Постепенно резултатът е този.
И оттам тръгнах с различни вече идеи за това, прием мексикански маски, японски маски и така нататък. Сега това нещо аз от тука ще го пренеса върху балатума си, най-общо казано, или линолеума, и ще започна да го изрязвам. Най-вероятно ще го стилизирам отгоре доста, примерно с достатъчно така, понеже много детайлно за линогравюра. Но това е следващата ми стъпка. Надявам се да ви покажа резултат скоро, ако остане време. Добре. Видимо, този тул е изключително мощен, при все, че все още технологията не е съвсем зряла. Нали? Ще ми се да вярвам, при все, че експерименти се правят, може би, от 60-те години, действително виждаме сериозен прогрес, може би, през последната година, 2-3. И дали, в този смисъл, тя, бидейки млада, можем само да предполагаме всъщност колко потенциално може да се развие. И тук, естествено, нищо по-нормално от това да отворим разговора за това, ще останете ли вие без работа, или това е въпросът, който всички си задават. Аз съм се приготвил даже. Точно така, да. Взем ли хляба? Да, и сега, ли ти като, като продуцент, ти всъщност си започнал като художник на керактери в компанията, така да, ли? Да, дори съм завършила и живопис, т.е. още от полц, отдалеч съм тръгнала. В този смисъл на мен ми е любопитно, нали, по всичко личи, че разбира се, това няма да заеме мястото на най-известните художници. Няма изведнъж Ай Уейвей да бъде заместен от AI. Но що се отнася до тези начала, нали, началото на илюстрацията? Нали, хората, които условно казано шият копчета във всеки занаят, нали, това е първата и необходима стъпка, за да се развиеш и да напреднеш. Това ниво ще отпадне ли според теб тотално? Не. Не. А защо? Не. Ами, много добър пример ми е днес, понеже коментирахме точно с колегите, специално за началното ниво, действително, когато се учиш да рисуваш, което пак е далеч от това, което правим, но имахме като предмет анатомия. По анатомия трябваше накрая на семестъра да се изсипе един такъв наръч от листи, на които са прекопирани, пририсувани дословно мускули от и там всякакви мускули от цялото тяло от съответно анатомията на Бамес. И цялата тази работа, която е да пририсуваш, това нямат, това е до желание. Имаше хора, които го принтират и го копират, имаше хора, които го рисуват. Mm-hmm. Тоест, хората, които искат да се научат, винаги са едни хора, хората, които търсят шортката, ще са си другите хора. Не смятам, че това по някакъв начин ще спре развитието на едните. Смятам, че им помогне обаче. Mm-hmm. Със сигурност съм, това поне е моето мнение наистина, че това ще може да бусне развитието много, защото би помогнало да се научават по-бързо, да се тестват по-бързо неща, наистина да се експериментира повече и съответно да се наблегне на по-късно, по-артистичната част. И определено не мисля, че ако си добър художник, това пак отиваме, нали, в дигитален артист, айде да кажа. Ако си дигитален артист добър, това не смятам, че има как да ти открадне хляб. Поне на това ниво, на което е в момента. Поне за сега, да. Да, ще почакаме. Лейбър Уърка ще го махне, нали, смисъл това, което ти го каза, нали, с шиенето на копчета, за съжаление, да. Най-вероятно ще има хора, които няма да се адаптират, както е било във всички революции. Знаеме, примерно, е тук даже Кив ще даде аз няма да му го крада това, всъщност ще дам друга метафора с, примерно, конезаводите. Имало е конезаводи и се появява автомобила. И тази цялата индустрия с конете, изобщо това нещо загива. Така че това е нещо, което всъщност ще даде много опции. Най-вероятно, за съжаление, ще има и хора, които ще пострадат под някаква форма. Тоест, или ще си, може би, загубене на работа не е точния пример. Но какво ни помага на нас това нещо е точно това да махне часовете, драскане върху и такова малумно, примерно, изграждане на изображение, т.е. labor work. Дай някакъв конкретен пример. Примерно в една игра, не знам, с много характери, как променя това целия процес? Например, в Concept Art, ако примерно го дадем за пример, там има едно нещо, което се казва рендеринг. Това е като се направи едно изображение, нали, всичките материали, които са, той има различни похвати сега, хората блендват снимки и прочие неща, но това да изрисуваш кожата, примерно, да изрисуваш металната броня, всичките блясъчета, всичките тия неща отнема време. Да. И това се прави ръчно.
до някаква степен. Сега вече няма да се прави ръч. Mm-hmm. Тоест, ти ще можеш да си. Не изцяло, да. Ти ще можеш да си генерираш тази броня, някакъв материалите отделно, да ги бленнеш вътре. Примерно, една много популярна техника в филмовата индустрия, в гейм индустрия, е китбашинга. Китбашинга е миксиране на елементи от различни, примерно, снимки, 3D-та, фотографии, каквото се сетите на едно место, за да си подпомогнеш да забързаш този процес. Mm-hmm. Вече Midjourney ни дава тази възможност. Mm-hmm. Тоест, ние реално ще си. Как се казва, забързаме процеса и според мен ще се насочим изцяло към креативната част, което е целта, да измислиш готиното нещо. Да, в крайна сметка фокуса тук е върху тези тривиални шиене на копчета тип процеси, които по-скоро, нали, крадат от възможността на един артист истински да покаже себе си. Точно. Да. Ами, звучи полезно, но отново казвам, в смисъл, говорим за едно относително рано ниво на зрялост. Вие представяте ли си сценарий, в който... Роботите идват и ни избиват ли? Не искам, да го, всяка вечер. Не искам да го формулирам по този начин, но ако приемем хипотезата, че в един момент няма да са необходими промптове, а че можем да му кажем... Със сигурност е Елон Мъск, като направи тия чиповете, примерно, и ги върже директно да си мислиме с дай ми пример или какво си, то веднага да изплува. Не, никой няма как да знае какво ни чака в бъдеще време. Истината е, че най-вероятно ще се генерират много по-сложни неща. В един прекрасен момент ще бъде автоматизиран дори и този процес. Както казваш, ти ще си мислиме за неща, които ще се изграждат. Но това няма как да го знаем. Това, което ние можем да направим, е да използваме най-доброто от в момента. Нали? Аз винаги съм фен на това, да не изпадаме в някакви крайности, да използваме и да се адаптираме. И според мен повечето умни хора го правят това нещо. Спорна към момента, но... Да, но си много прав, че е много отрано. Ще дам един пример, който го дадох между другото и в Радио София, тук... Къде е Тони, която ни интервюира, някъде тук. И там ти каза, не може да замести художника. Ние имаме един много така готин приятел, който е изключителен мозък. Симеон Сокиров се казва, той е научил Тула да рисува като баща му, Бог да го прости. Смисъл такъв, че е научил модела от това малко по-сложно, той използва Stable Diffusion и научава с парчета от рисунки на баща му, с различни, нали, такива похвати, които той знае как баща му е изграждал рисунките, да генерира изображения. И той самия казва, това е все едно баща ми ги рисува тия неща. Така че и това вече горе-долу вървиме натам. Ти спомена, че работите с няколко различни тулове. Сега ние ще навлезем в дълбочина, естествено, във втората част, но една принципна разлика да ни обясните между различните инструменти, които се използват. Аз ли ще съм? Чеш си. Хайде аз. Значи, Midjourney като цяло е най-популярният тул, но и най-за мен е базов ограничен тул, защото не ти дава достатъчно опции за това да го променяш, т.е. да го кастомайзваш. Stable Diffusion, на който за силно шести път го казваме, тул, който сега в момента, нали, хората трябва на локален сървър да си го качват, малко по-сложно е, но той може да обучавате модели в него, т.е. това, което казах с рисунките. Аз мога да науча Stable Diffusion да рисува като Сергей Пунчев. И да си спеста моето рисуване, примерно, и да си генерирам изображения, които са в духа на Сергей Пунчев и изобщо не се различават от портфолиото ми, нали, по някакъв начин. Далито, което ти го спомена, за мен е повече за графичен дизайн, по-изчистени неща. Сега виждал съм всякакви варианти там, естествено. Примерно това, което е с апликейшена, с физиономиките, които всички го използват, това вече е кражба. И този ап, как се казваше, някой сеща ли се Lens нещо си? Това е ап, който може би трябва да бъде цензуриран, защото наистина използва арт. База от артворк на хора, които са съответно с запазени права с всичките неща. Но това са различни тулове. Има ChatGPT, което ChatGPT в момента е текстов. Най-вероятно Кив ще говори супер много за това нещо, но той генерира текстове, код, стихотворения, уникални неща. Имаше клипче в YouTube, между другото хора, това трябва да го ресършите, да го видите. ChatGPT, програмист, пише код, който е страшно адекватен за някакъв ап, който обаче казва, искам коментарите в кода, знаете как се коментира в сивичко, там се появяват коментарите, да са в духа на Доналд Тръмп. И това хваща от речи на Доналд Тръмп и коментира, освен че прави кода, коментира наистина в духа на Доналд Тръмп. Това е нещо уникално. Мисля...
Да. Ами, добре, ние естествено разполагаме с изключително кратко време, но това, което изкристализира, че общо взето няма нищо ново под слънцето. Отново говорим за една технология, която... Нали, виждали сме го. Пак ще имаме новия тип лудити. Нали, излиза нова технология и старата се съпротивлява, но общо взето това е един... Вие го виждате като един нормален процес, през който сме преминавали вече като нееднократно. Позитив, по-скоро, отколкото като негатив. Да, да. Любопитно е от друга страна как пък виждате вече трансформацията, личната трансформация на всеки един артист. Ако искаш, може да коментираш за малко ти как би го използвала Тула извън работата си. Извън работа си, по същия начин, както би използвам и на работата си. За мен, между другото, просто понеже Серго спомена как всеки може да си... Действително, всеки от тия, почти всеки от тези тулове може да бъде използван да го обучиш да генерира изображения като наподобяващи по-скоро стила на някого. Да, и твоя собствен. Което е, нали, съответно проблема, защото аз мога да генерирам изображения в стила на Сергей Пунчев и после да кажа това го е правил той. Което за мен е всъщност интересното, което се случва в момента. Интересната дискусия съответно в всички арт мрежи и така нататък. Но пак там аз съм, отново съм на мнението, че не е проблема в нещото, което използваш в инструмента в случая. Действително проблема е в хората, които го използват, и просто всеки трябва да е отговорен в това, което прави. Това е. Окей, ами, Сергей, ти имаше нещо друго да покажеш? Аз само да видя, защото аз не знам какъв ни е последния слайд. Нямам. Това ти е последния слайд. Добре, ами, дискусията естествено ще я продължим вече и с другите, където ще адресираме вече и по-важните проблеми, които... И ще можем да отговорим на въпроси, най-вероятно. И ще можем да отговорим на въпроси. Благодарим ви за сега, аплодисменти за нашите гости. Добре, обявяваме кратка 10-минутна почивка, в която отново ви призовавам да отидете до онзи лаптоп и да дадете вашите идеи за промптове и да си поиграете с Midjourney. Започваме отново след 10 минути. Много съжалявам, виждам, че се забавлявате всички и си говорите, налага се да започнем с втората ни част, където ще надикнем под похлупака на тази, вероятно, много сложна технология. След малко ще разберем и не от кой да е, от Константин Василев. Такъв вице-президент не сте виждали досега. Константин е вице-президента в Technology Development към Сциант. Иначе е програмист, работил си по най-малко проекти за най-малко компании. Чест гост на Рацио. Поздравления за тениската също, Константине. Заповядайте аплодисменти за нея. Здравейте. Микрофон. 5 години. 5 години. Регулирайме да. Добре, 5 години беше времето, преди което с моя колега Никола Тошев бяхме отново на събитие на Рацио, обяснявайки чудесата, които прави изкуственият интелект. Това беше през 2017. Знам го добре, защото си отворих презентацията да крада слайдове. И установих, че не мога да открадна много. Презентация цялата беше толкова устаряла, толкова бързо за тези 5 години и една пандемия се придвижи това поле напред.
Но все пак, преглеждайки тези слайдове, установих, че някои от фундаментите са останали. Някои от фундаментите, за които говорихме през 2017-та, все още са валидни. И това е начина, по който компютрите разпознават изображение. И тук затова пише преговор от 2017-та, защото редовните от вас на събития на Рацио ще разпознаят някои от слайдовете. Та, през 2017-та говорихме за това колко добри са станали невронните мрежи, по-точно convolutional neural network, за разпознаване на изображения. И тук трябва много бързо да минем през това как работят, за да продължим темата за какво се случи през тия 5 години, че почнаха да генерират изображения, а не да ги разпознават. Като цяло, това, което говорихме тогава, е, че невронните мрежи не са нищо чак толкова сложно. Имат много слоеве, в които в горните слоеве пристига картинката, изображението, нейните индивидуални пиксели. Преминава през много слоеве, като всеки от тях взима данните от предния. И в края на краищата, в крайния резултат е един вектор от смисъл на тази картинка. Какво виждам, какво разпознавам. И съответно, тогава говорихме за това как различните слоеве разпознават различни нива на абстракция. Първите слоеве по-скоро разпознават много базови форми, по-средните слоеве вече имат по-сложни абстракции като очи и носове и по-горните слоеве вече, благодарение на информацията от долните, сглобяват по-сложни абстракции за лица в този случай. Този пример е много прост с 4 слоя, но нали, тези мрежи обикновено са с много повече от десетки слоеве. И тук има няколко слайда, които съм откраднал, разбира се, от предната презентация, които са как изглеждат в една реална невронна мрежа това, което разпознават индивидуалните слоеве. Това са първите слоеве. И колкото по-нагоре се качваме по слоевете, толкова повече виждаме, че те разпознават неща и неврони се специализират в неща. Специализират се в панди или в кучета. И всъщност това беше това, за което говорихме през 2017-та. Какви хрумки и въобще какви прогреси през тези 5 години доведоха до това, от това да разпознаем, че това е куче, до това да нарисуваме куче. Първото нещо бяха така наречените AI сънища, което произлезе от едни двама изследователи в Google в DeepMind, които работеха върху изследването на тези невронни мрежи. Тук е съвсем проста схема. Пиксели влизат, излиза смисъл. Това е този вектор на смисъл, в който се казва, окей, това, което виждам, може би е 98% куче, може би е бозайник, почти сигурно не е маймуна. И понеже тези невронни мрежи за изследователите са изключително трудни да ги разбират, защото те са просто едни матрици с милиони числа, тези двама изследователи се опитаха да разработят метод, чрез който да върнат сигнала на мрежата наобратно и да отговорят, окей, какво е куче? Кое е тази картинка? Какво очакваш да видиш на входа? Така че да е 100% куче и да е почти нищо. Кое е най-куче кучето на света? Това е най-куче кучето на света. Причината за това, това куче да е изрисувано от други кучета, е точно тази, това, за което говорихме на различните слоеве. Тъй като тук и най-горните слоеве искат да се активират на куче, но и долните слоеве искат да се активират на куче, това куче всъщност е нарисувано от кучета. Ако присвиете очи, гледайки картинката, ще разпознаете догито от Dogecoin-а, защото то е най-куче кучето на интернета. Всъщност е било предоминантно в тренировъчния комплект на тази мрежа. Друга мрежа ще каже друго куче-куче. Ако искате да отговорите на въпроса какво е Ван Гог, това е Ван Гог. Това е най-Ван Гог от Ван Гоговете. И така, тези картинки обиколиха интернет, станаха вирални, имаше статия на BBC какво сънуват андроидите, но в край на край ще бяха напълно безполезни, освен за въпросните изследователи, които се интересуват какво се случва вътре в мрежата. Бяха е такива, много репетитив. Но все пак този прогрес събуди интереса за това, окей, ние можем да връщаме сигнала през мрежата, ние можем да генерираме картинки. Следващата голяма хрумка бяха така наречените ганове или Generative Adversarial Networks. Те не се опитваха толкова да работят около въпроса какво е куче, а куче ли е това? Като цяло, тук тези две невронни мрежи са почти същите, като тези, за които говорихме в преговора. Те имат способността да разпознават и да се обучават на базата на грешки или успехи. И съответно, в Generative Adversarial Networks това е състезателна игра между две такива мрежи, като мрежата критик или коректния английски термин discriminator е обучена първоначално с картинки на кучета. Мрежата създател се опитва
да генерира картинка, която мрежата критик не може да различи от истинско куче. Тоест, тук процесът, този процес, който е нарисуван, се повтаря милиони пъти. На критика му се дават 50% истински кучета, 50% генерирани кучета. Когато, зависимо от това дали той е успешно излъган или не, информацията се разкрива и на двата модела. Тоест, създателя знае кога успешно е излъгал критика, критика знае кога успешно е бил излъган. И двамата успяват да адаптират по преговора от 2017 своите модели. Така че да достигнат до, някакво, до някакъв еквилибриум или равновесие, при което критика не успява да разпознае повече от 50%. В този случай се очаква, че генератора вече е обучен как да генерира с достатъчно качество тези неща. И този път вече имаше истински прогрес в генерирането на нещо по-близо до фотореализъм. Това са лица на хора, които никога не са съществували. Те са генерирани по този метод чрез Generative Adversarial Networks. Нали, понеже и тези мрежи работят сравнително трудно и са ограничени от резолюцията, като се опитват на един път да генерират всичко. Тук има дефекти, които ние хората забелязваме. Тоест, тук на този човек очевидно тази сянка не може да му пада така на двете уши. Този господин едва ли има този кичур. Но, но като цяло така отдалече те изглеждат доста, доста реалистично. И другото нещо, което научихме от тези Generative Adversarial Networks, както виждате, всички изображения тук са с изключително ниска резолюция. Просто този подход не може да стигне до HD резолюция или до по-големи резолюции, но това, което успяхме да постигнем с тях, е някакъв вид векторна аритметика между смисъла. Тоест, успяхме да постигнем Generative Adversarial Network, който е обучен на мъже с очила, мъже без очила и само жени без очила. Въпреки това, поискано да генерира жена с очила, той се справя сравнително добре. Тук особеното е, че той никога не е имал в тренировъчния комплект жена с очила. Тоест, той това е трябвало да го генерира на базата на сумиране на смисъла. Тоест, успял е в тази игра между критика и създателя, той успял достатъчно да извлече есенцията, какво е мъж, какво е жена и какво е очила, за да може да ги прекомбинира успешно. И едно от нещата, които през тези 5 години може би се виждали през интернет, е и това. Пренасянето на стил. Това също беше постигнато с Generative Adversarial Networks. Отново, много ниска резолюция, много лесно за човек наблюдател да познае, че това е генерирано, но въпреки това, това е същата сметка като жена с очила и мъж без очила, само че приложена върху видео. Защо в край на краищата чрез тези Generative Adversarial Networks не направихме Midjourney? Те са ограничени заради този опит на мрежата създател да направи всичко от един път, да вземе смисъл и директно да изгенерира картинка. Тя е много шумна по тези причини и този подход за нещо повече от 32 на 32 пиксела е на практика неприложим. Но вече те бяха тотално запалили интереса, че ние трябва да можем да генерираме по-сложни картини. Беше видно, че има нужда и желание за това. И следващата хрумка голяма е така наречената дифузия. Затова виждате всичките част от туловете се казват Stable Diffusion, Disco Diffusion. Дифузия е последната хрумка, която доведе до това, което виждате, което колегите в студио Пунчев ползват. И сега, какво дифузира тук? Свикнали сме този термин да е свързан с физиката, някакви газове, някакви течности. Дифузията в тези модели дифузира шум. В общи линии, фундаменталната идея на дифузията на дифузионните модели е да вземем картинки, да им добавяме шум, докато станат абсолютен шум, след което да се опитаме да обучим мрежа, която връща, премахва шума, за да я изчисти, за да може от шум да получим картинка. И тя да е наистина случайна, защото това ни дава възможността да започнем с случайен шум и да получим, т.е. въпреки че промптът ни е един, да получим различни картини всеки път. Какъв шум? Не всеки шум би ни свършил работа. Шумовете, ако всичко по тези дифузионни модели остане непроменено и просто използваме бял шум, това, което сме
по-възрастните от нас помнят телевизорите, въобще няма да работи инструмента. Цялата останала конструкция ще се счупи. Единственото, което работи, е гаусовия шум. Шум, който е разпределен по нормалното разпределение. То затова е нормално, защото е навсякъде. И всъщност този шум беше доста познат на човечеството, защото той се среща в естествено в фотоапарати, в фотошоп има филтри за чистене на гаусов шум. Нали? Това е естественият процес, който ако в фотоапарата имате дефект на леща или на сензор, това, което ще получите върху снимката, е гаусов шум. И тук това се помага от тази илюстрация, че всъщност най-малко се нарушава разбираемостта на картинката, когато върху нея е наложен гаусов шум. И по принцип, използването на шум в изкуството не е нищо ново, нали? Някои използват да фърлят кофи боя пред реактивен двигател, точно за да създадат този шум, да създадат някаква начална идея, по която после могат да добавят детайл. Нали? Между другото, хвърлянето на боя пред реактивен двигател генерира точно гаусов шум. Тя няма да се пръсне случайно. Като знаем, че след това кратко отклонение за шума, какво се опитваме да постигнем? Опитваме се да постигнем обучение на една мрежа такава, тук ID значи encoder, decoder, защото, нали, ако си спомним още от началото в преговора, мрежите по-скоро имат сходящ характер. Тези имат много пиксели и изваждат малко смисъл. И тази мрежа се опитва да направи подобно нещо, но първо да синтезира, след което да десинтезира смисъла. Тоест, колкото пиксела влизат в този край, толкова пиксела излизат в този край. Тази мрежа се опитва да изчисти картината от шум, придавайки смисъл. Тоест, когато обучаваме мрежата, ние и казваме не само, ние и подаваме не само шумната картинка, ние и подаваме и смисъла, че всъщност търси в този шум куче. И всъщност тези стъпки тук, стъпките, на които добавяме шум, те са важно е как го правим. Дали в началото добавяме еднакво количество шум или добавяме малко в началото, повече края. Това се нарича така наречения schedule или график. И това е разликата. Това е отговор на въпрос, който преди малко се дискутираше. Каква е разликата между Stable Diffusion, Disco Diffusion, Mid Journey? Те обикновено имат различни schedule. Те имат различен, техният таен сос е начина, по който добавят шум и на какви стъпки. Та, въобще целта е да обучим мрежата, която тя знае стъпката, знае смисъла и се опитва винаги да докара до нулево ниво. Тоест, въпреки че тази картинка е нарисувана така и искаме да е на стъпки, мрежата е обучена винаги да върне от нивото, което е подадено, до нулата. И технически, по-запознатите в публиката ще знаят, че това тук не е точно вярно. Мрежата не се опитва да върне оригиналната картинка, мрежата се опитва да познае шума. Но ние можем да получим оригиналната картинка, като премахнем шума, така че това е въобще ни тривиална операция. Така, и как след като тя се опитва да познае директно нулевото състояние, защо всъщност имаме тези стъпки на дифузията? И откъде идва всъщност случайността в тия картини? Алгоритъмът, по който работи дифузията, е следния. Тя започва от някакво ниво, казва, изчисти ми го до нулево, след което отново добавя шум, но на едно ниво по-малко. Тоест, тя се опитва винаги да върне до началото, добавя случайен шум, върне до началото, добавя шум, като на всяка стъпка се придвижва едно ниво по-близо до целта. Това позволява точно натрупването на случайност и на факта, че не се повтарят картините, които се генерират от едни и същи промптове, защото всъщност случайният шум е това, което води композицията. И в края на краищата това е крайният процес. Започваме с шум навсякъде на мрежата и казваме смисъла, който търси куче. И тя на всяка стъпка се опитва да изчисти малко и малко повече. И това се вижда в инструментите, които се ползват. Нали? Ако сте отишли при колегата да си генерирате картинка, ще видите как те първо са по-мътни и после той казва upscale на тази. Това, между другото, е друг интересен момент, че тези инструменти могат да се ползват от хората на изкуството по няколко начина. От една страна можеш да го ползваш в този сектор, да ти генерира груба композиция или груба картина и после художника да го довърши. От друга страна може да се ползва художника да дорисува до тук и после AI да поеме изчистването. Тоест, от този процес ще се родат различни инструменти, едни за по-грубо скициране, а едни за финално ретуширане или финално дообработка на сенчици и дребни детайли.
И това всичкото пак няма да работи добре, пак няма да получите Midjourney без един много-много последен трик, който се ползва, за да избистри и да изчисти смисъла на картината. И то е това, че когато се опитваме да генерираме куче, ние пускаме веднъж мрежата с куче и веднъж без куче на същите параметри и усилваме разликите. Което означава, че ние се опитваме да водим на всяка стъпка към преекспониране на това, което мрежата е намерила като разлики, ако имаше или ако нямаше смисъл. Нали, този вектор на смисъла, който подаваме на мрежата. Добре, толкова ли е просто? В края на краищата, тук до сега говорим за нещо, което изглежда тривиално. Премахваме шум, някакви мрежи, умножавате ни матрици и изведнъж обаче получаваме Дарт Вейдър, който се бие с панда. И това има уау ефект. Уау! Всеки, който види инструмента, казва уау. И както това е едно от нещо, което е останало от 2017-та, презентацията и същото, при AI чудното нещо е обемите. Обемите на пари, на часове и на картинки, които се използват. Stable Diffusion, който колегите споменаха. Ако имате късмета да имате едно такова GPU на NVIDIA и решите да си обучите Stable Diffusion вкъщи, ще ви отнеме 17 години. И ако искате да наемете тези машини в облака, те наемат 256, което свежда 17 години до 3 седмици, ще трябва да платите над $500 000. Това е доста голям бюджет за художници. Също така, обема на изображенията, бройката изображения, на които се учи модела, е невероятно голям. Не знам, може да си представите 650 милиона картинки, но ако трябва да ги разглеждате на монитор и да натискате на всеки 5 секунди следваща картинка, ще отнеме 6000 години. Ако не спите и не ядете. Така че обема на информацията, която отива в тези модели, е абсолютно немислима от човешка перспектива. И това е силата. Всъщност, алгоритмите са прости. Алгоритъма, който изчиства шума, изима вектора на смисъла, не е толкова сложен. То е просто умножение на матрици. И пиниза е колко големи са тези матрици. Също така, друго важно нещо е броя параметри. Значи, дали има 12 милиарда параметъра. Като казвам параметър тук, това си мислете в цялата тази мрежа, в която пада всеки параметър, е всеки неврон е параметър. Тоест, програмирането на всеки индивидуален, тоест, това е все едно изкуствен мозък с 12 милиарда неврона. Нали? И тези неврони имат доста голямо значение за качеството на резултата и за това колко е уау. Значи, това е едно визуално сравнение между, нали, пак всичко е генерирано с дифузионни модели, но тази мрежа е имала 350 милиона параметъра, тази е имала 20 милиарда. Нали, и човек веднага вижда визуални дефекти абсолютно навсякъде на по-малките нива на неврони. Тоест тук всичко идва от обема неврони, които успяваме да програмираме и да екзекютваме. И завършек на всичкото това, най-голямата мрежа, която сме произвели, GPT-3, има 175 милиарда параметъра. Тази мрежа не се занимава с генериране на изображения, тя се използва за генериране и разбиране на текст. И понеже беше, нали, неизбежно въпроса за ще ни вземе ли ай хляба да бъде повдигнат в предната презентация, помолих GPT-3 с неговите 175 милиарда параметъра да напише една поема по въпроса. Няма да ви я чета, всички от вас можете да четете английски. Това е от мен. The rise of AI has caused quite a scare. Artists fear their skills are no longer rare. But some have adapted and found that AI is adapted to help them create art faster and better with flair. No longer burdened by tedious tasks, they can focus on the art that truly lasts. With AI by their side, they can put their skills to the test and create masterpieces with ease and finesse. So the rise of AI has brought both fear and glee for human artists, as you can see. Thank you.
Да, окей, 10 минутна почивка и продължаваме с дискусията. Задавайте въпроси. До след малко. Окей, пам-пам-пам, пам-пам-парам, кив, тука си. Готов. Окей. Добре, дами и господа, продължаваме с последната част от нашето събитие, времето в което задаваме вашите въпроси и водим дискусия с всички наши гости, но преди това искам да ви представя един човек, който досега не видяхте, но най-вероятно чухте. Тази изключителна музика, която слушахте преди малко, е продукт на един изключително талантлив български музикант, концептуален артист, художник. И това е Иван Шопов. Вероятно някои от вас са запознати с това име. Иван, е заповядай на сцената. Аплодисменти за Иван. Здрасти. Заповядай, настани се, където ти е удобно. Искам да поканя и останалите членове. Членове. Останалите наши участници. Кив, аз съм там. Така, да. Режисьор на пулт, така каза. Ми да, седни е тук, където ти е удобно. Окей, приятели, що? Наистина ли? Той няма нужда да се вижда. Окей, виждате отзад отново, сайта е Slido с хаштаг Artificial. Въпросите ги получавам на живо, така че вероятно ще са ми нужни няколко секунди да ги обработим. Но, естествено, Иване, ти си новия на сцената, така че ми се ще да започнем с теб. Сега ти си известен естествено с музикалната си кариера, макар и нали, темата за AI да я обсъждаме конкретно във визуалните изкуства, но и като художник тук ще се включиш активно. Но въпреки това, каква е ролята на AI в музиката и в създаването на музиката, тъй като това не е нещо, което споменахме на сцената и ми е любопитно просто. Ами, как стоят нещата там? Всъщност, колкото бързо се развиват технологиите към графичните изкуства, толкова бързо се случва и в музиката. Към момента все още му е трудно да направи готино парче, но, но се опитва жестоко и то всичко зависи, нали, от хората как ще го използват и в каква посока ще го пуснат. Mm-hmm. Аз бих казал, че е чудесен инструмент за пак улесняване на процеса, някои неща, които не са достъпни до всички музиканти, като например за мен е музикалната теория, тъй като аз съм абсолютен лейк, не познавам нотите, действам само по интуиция. Ти си композитор, Иване, не познаваш нотите. Извинявай, много, да. Ти се водя се по интуиция, не по ноти, петолини и така нататък. Всъщност, с изкуствения интелект и с такива програми, които читваш, много си помагам да създавам сложни хармонии, интересни неща, освен слушите си с чистия късмет върху клавиатура, която е приятелче. И така, използвам го примерно за генериране на семпли. Това са малки звуци, които се използват в създаването на ритъм, примерно.
Има такива инструменти, които се продават и изкуственият интелект е сканирал терабайти с семпли, с малки къси звучета и може да генерира уникални за тебе. Колко са уникални, така ли иначе, някакъв фус и кик дръм, нали, на барабани. А ти, малко ме изненадваш тук, тъй като поне в мас-медиите излезе информация, че вече се композират си цели симфонии, които са неразличими от реалните. Да. Симфониите са ясни, да. Симфониите е нещо различно, така. Моцарт е елементарен, да. По-старата, по-ясно. Да, пробвай чичовете коне да направиш. Ей, аз това искам да наблегна на това, че всъщност... Аз като музикант не се чувствам застрашен, а по-скоро мотивиран да направя още по-уникално парче следващия път. Защото състезанието с компютрите е изгубена битка. Ти трябва просто да си имаш твоя уникален път и да се опиташ да не го загубиш. И от страх или от някаква егоцентричност, просто продължаваш да твориш с любов и душата, единственото нещо, което има уникално, само това може да те доведе до резултат, който да е различен от всяка друга материална част, която ни заобикаля. Така че изкуственият интелект тепърва ще го чакаме да има душа. Но и ти го виждаш по същия начин, като един инструмент, който по-скоро да подпомага креативния процес. За мен е окей. Не толкова да те... Не сме изкарали никой оплашен от изкуствения интелект на сцената. Да. Няма контраст. Може би от публиката ще се появи човек, който не го приема. Но да. А що се отнася до този конкретен казус, в който ние да споменахме, като си говорихме с студио Пунчев, а и Кив го засегна до някаква степен, че всъщност тези инструменти те се могат да научат конкретния стил, конкретния маниер на някой артист. Това тебе лично притеснява ли те? И ако искате и вие като художници също може да кажете дали това до някаква степен не ви притеснява. От гледна точка, но отново тук да адресираме слона в стаята, авторското право, тема, която ще засегнем след малко. Ти си. От към авторско право, музикантите са хората, които нарушават авторското право денонощно. И художниците също. Между художниците и дизайнерите също, така че няма по-сигурно. В смисъл, ние от това живеем. Аз съм се учил от Дюрер, аз съм се учил от Дали и така нататък. В смисъл, как да не го наруша. Да. Аз използвам неговия манер. Тук виждаме някои от твоите неща, между другото, само да споменем това са на Иван. Така. Графики, които съм рисувал и това е всъщност последната рисунка, която съм правил. Но идеята е, че музикантите, всичко е семплиране, всичко е пресвирване. Ти се учиш на китара, докато свириш Битлз, после се учиш да правиш Битлз. Нали? Цялото това нещо е, ти се самообучаваш, както ние обучаваме те алгоритми. И до някъде авторското право е, как да кажа, много е сложен казус. Нали, ако толкова вече гениално нещо измислиш единствено по рода си в света, което е почти невъзможно и на следващия ден изкуственият интелект може да го направи същото, не знам, просто трябва да продължиш да измислиш още гениални неща, не знам. Тук е интересно това, което каза, защото ти реално описа процеса на изграждане на всеки един талант. Нали? Ти стъпваш върху някакви влияния, някакви въздействия, нещо, което... Влияеш се всеки ден, гледаш... Влияеш се всеки ден и се учиш. Така, от ваша гледна точка, това, до каква степен начина, по който тези всъщност инструменти работят, Кифи, ти тук можеш да се включиш, ако искаш, действително прилича на естествения начин, по който хората го правим. И изграждаме собствените си таланти и маниер на поведение и на работа в това, което правим. 100%. То, между другото, ние като наемаме на работа, първо ги питаме, ти можеш ли да всички правила на интелектуалната собственост да нарушиш? И така ги взимаме на работа. Истината е така, че аз много подкрепям Иван, защото без това свободно ползване на всичките тези материали, които художници, музиканти бълват, нали, денонощно, нямаше да се върви напред. И аз това, което искам да ти кажа, че аз не виждам нищо... Той Кив може по-скоро да разкаже как работи това цялото нещо, той го разказа, но аз не виждам нищо като... Примерно да е близко до това, което ние правиме, защото все пак това си е машина. До някаква степен, нали, с този нойз, който той показа, ние не работиме така. Ние работиме структурирано, ние работиме все пак аналитично. Тоест, когато правиме изображение, ние трябва да минем през някакъв план преди да изградим даденото изображение.
Има естествено похвати, в които, нали, знаем всичките, този страх от белия лист, се нахвърлят петна, от които се инспирираме, тези happy accidents, както им казват. Но това нещо е много малък процент в истинския дизайн и истинското изкуство. Това все още не го виждам в изкуствен интелект, ако можем да го наречем изкуствен интелект. По-скоро е тулче, което ние си оптимизираме работа. Каза нещо много интересно и сега ще дам думата на тебе, Кив, за да направиш тази аналогия с човешкото учене. Ели, ти като художник, той каза нещо много интересно, е този, как се наричаше, не артиста, ами това бялото, белия лист. Проблема на белия лист. Така, проблема на белия лист, да потърсиш вдъхновение. Ти като художник, това помага ли ти всъщност да излезеш от този стък? И това ли е всъщност основната употреба на тези инструменти? Да, според мен да. Аз в интерес на истината тук не съм толкова много на мнението на Сергей, защото за мен начинът по който се обучава съответно изкуствения интелект, начинът по който го използва един човек, за мен е същия начин, по който се научава и човек в ежедневието да прави каквото и да е. Вдъхновението според мен не е нещо по-различно от това да видиш нечия работа, ти да се вдъхновиш по някакъв начин, да я използваш тази работа, която си видял по един или друг начин. Дали ще ти повлияе като, нали, супер елементарно, ако ти хареса как е нарисувана една линия и ти да я преизползваш, да се опиташ по-скоро да я повториш. Естествено, ти няма да можеш да я повториш перфектно от първия път, от втория, от третия, на петия път ще успееш, изкуственият интелект ще успее от първия път и ще спести, нали, това време. В този смисъл, аз наистина смятам, че е същото, просто едното нещо се учи по-бързо от човека, другото нещо. Същото ли е, Кив? Каква е аналогията? Разликата е в глагола. На това му викаме обучение, художниците му викат вдъхновение, но в общи линии, един художник в гейм студиото му кажеш, айде, трябва ми 300 гоблина, той отваря Tolkien и World of Warcraft и почва да се вдъхновява. И процесът е същия. Какви са разликите? Първо, разликите са в обема. Все още тези невронни мрежи нямат обем, сравним с човешкия и свързаност близка с човешката. Но това е въпрос на количества, не на принцип. Това, между другото, го споменах и на... И през 2017, честно, човешкия мозък, уникалното му енергийната ефективност, нали, че той може да го прави това, изяждайки един хамбургер и не му трябва $500 000 ток. Това е голямото чудо. Нали. Еволюцията ни е направила изключително енергийно ефективни. Колкото до авторското право, авторското право ще бъде пълна кочи на следващите 10 години, както беше с Napster и MP3-ките. Известно време щастливо си ги точехме по интернет и всъщност copyright laws и юрисдикцията е последното нещо, което догонва технологиите. Тоест, да, сега ще има един див запад, в който anything goes, и в последствие как точно ще бъде уредено авторското право, дори не се наемам да предвидя. Защото как е уредено авторското право, когато човека, който рисува гоблини за новата игра, се е вдъхновил от Tolkien, трябва ли да плаща на Tolkien? Не е много сигурно, нали? Защото тук, окей, ако използваш един Midjourney, който е обучен с картини на Гошо, как ще знаеш? Ти дори не можеш да видиш какъв процент от изкуството на Гошо се е просмукало през дифузията. Да, но тук така изплува, може би, основния въпрос. Кой в случая е художника? Ти, примерно, като правиш едно музикално парче и използваш сампли, които са, използвам думата, изкуствено генерирани, кредита къде отива? Ми, при мене? При теб. Много ясно. Защото аз съм куратора на тези сцени. Точно така. Аз избирам те как да бъдат подредени и кои от тях стават, кои не стават. Това е всъщност цялата работа на продуциране на електронна музика. Ти се ровиш в едни терабайти с малки звучета и рандъм неща изплюти от синтезатори, машини за пране на музика, какви ли не синтезатори, повторих се. И ти избираш кои неща стават и кои не стават и подреждаш твоята история. Тоест нещо, което ти говори и ти не знаеш какво дори ти казва, ако те докосна в този момент, ти го използваш. Ако не, изхвърляш. И също като когато правя мои графики, винаги съм в Google и събирам супер много референции, подреждам ги. Някой път си позволявам директно да сложа листа върху екрана на компютъра и прерисувам аутлайна,
за не си играе, нали, о, чакай сега тук малко, извинявай, носът ти по-голям стана с гумичката, нали, да си спестиме половин час, защото имам още 250 парчета направи да довърша огромна картина. Предисвам го, започвам да го пълня с детайлите, гледам някъде, вдъхновявам се, това е врата с детайли, обаче рисувам съвсем друго нещо. Тоест, аз съм естествен интелект. Да. и се кефе да го правя. Ако изкуственият може да им помогне в някои от тези неща, супер. Добре, но от друга страна, принципа на работа на това нещо е, че то се рови в огромни масиви данни, mm-hmm. примерно взема 80 000 изображения, историята на изкуството буквално му се налива и той на базата на това започва да изплюва разни неща. Ако трябва да спекулираме за някаква потенциална форма на регулация и най-вече за някакъв вид компенсация на артистите, които стоят в тази основа, които са част от тези бази данни, аз четах, че вече се правят експерименти с еднократни плащания, не мога да се сетя коя беше точно платформата, която е готова да направи на еднократно плащане, в случай, че твоето изображение е било използвано като импут, за да използва. Извинявай, че те прекъсвам, аз веднага ще ти дам пример с Adobe. Adobe вкарват в момента лицензи през блокчейн. И според мен това ще го вържат с блокчейн технология и оттам ще почне да се следи вече къде минава цялото нещо. Mm-hmm. Така че според мен това ще е бъдещето. Но Примо Кив го каза, интернет когато излезна, ние сме от хората, които си спомнят когато излезна интернет. Интернета, хора, леле, тогава всеки качваше неща, Дисни, Мики Маусове, всичко и ти си ги сваляш, зареждаш ги, тогава нямаше регулации, регулациите дойдоха много по-късно. Тоест това е всеки еволюционен процес, според мен има тази стъпка. Пълен хаос, блокчейна беше по същия начин, все още е крипто, там валутите и така нататък. И в един момент идват регулациите. Да. Добре, в крайна сметка, вие като артисти, ако се поставите от другата страна, между другото, съвсем наскоро излезе новина, че отново, как се каже, Art Generator, има една огромна платформа, която е огромно портфолио всъщност на дигитални артисти, които си показват там. ArtStation, благодаря. И в момента даже тече активен протест на хора, които си пускат нещата в ArtStation. Между другото, протеста започна заради един българин, който твитна, да. който започна цялата инициатива. Тук въпросът е, вие, ако се намирате все пак от другата страна, как бихте го почувствали вие и смятате ли, че заслужавате подобна форма на компенсация? Това към кой го задавам? Към, да. Не към Киф. Аз също ще кажа, Киф отговори вече. Да. Добре, аз се включа тук. Ами сега. Първо, нормално е да се чувстваме обидени, защото ти като художник си прекарал 20 години в нали, обучение, в различни така мастериране на различните твои умения и в един прекрасен момент идва нещо, което прави много по-добри изображения от теб или поне на същото ниво. Естествено, че трябва да им... няма да се почувствам добре от това нещо. Обаче, тук идваме пак в това, нали, дали е половин чаша пълна или половин чаша празна. Тоест, от коя страна сме на лагера. Тоест, хора, които виждаме прогреса и ще го използваме, или сме от тия хора, които ще се предадат и ще кажат, не, това е някакъв зверски ужас, не става. И сега в момента е точно това. Има два лагера. Хора, които са много против и те се чувстват според мен обидени от факта, че компютър може да направи някакви неща, но не виждат ползата от цяло това нещо. И хора, които като нас, примерно, които виждат някаква полза. Да. Така че това е, според мен, няма еднозначен отговор тук специално за това като художник, как нали смисъл такъв, че всеки е свободен да бъде от един от двата лагера. Това искам да кажа. Няма как да виниме нито едните, нито другите. И аз мога да кажа нещо по темата. Защото това засяга и нас. Значи, аз бидейки програмист да. Има AI, който пише код. Така както пише стихотворение, така пише и код. Никой от нас не е оплашен. Никой не страда, че AI ще напише поредната логин форма с forgot password link. Ние сме напълно щастливи всичките рутинни таскове да бъдат прехвърлени. Няма да има нито един обиден. А ако вземе по-големи таскове? Колкото по-големи да вземе, това дига нивото на останалите. AI просто слага един бар. Тоест, ако ти правиш това, което AI може, не правиш нещо много смислено. Значи, в случая на това той повдига всеки артист да бъде арт-директор.
Той вече не е артист. Той вече е арт-директор на много AI артисти, за които им казва рисувай това, рисувай повече от това, тук по-зелено. Нали? И художниците, които могат да го ползват, всъщност те ще могат да правят неща, които да надскочат инструмента. Ако всичко, което можеш да правиш е да добавиш светлосенки и инструмента ги добавя колкото тебе, има опасност да се обидиш. От друга страна, тук стои въпроса за колко е достъпен един подобен инструмент и вече спомена нали, за какво говорим тук. Така че да, има един процес на демократизация, така да се кажа, на изкуството, тъй като дори хората, които са посредствени, съжалявам за думата, те впрягайки AI могат да качат нивото, условно казано. Това е огромен enabler. Значи, особено идвайки от гейм индустрията, когато имаш някаква проста идея, искаш да пробваш някаква нова игра и просто ти трябва 300 гоблина. Единият вариант е да наистина да имаш арт бюджет за някой художник нарисува 300 гоблина. Другия вариант е, докато си пробваш идеята, просто да вземеш каквито гоблини и сплюеш Stable Diffusion и ако играта потръгне, тогава можеш да ги поръчаш на артист да ги направи наистина красиви. Но това е голям enabler да правиш бързо проекти и да правиш бързо прототипи, без да трябва да вкараш нито парите, нито часовете в това да направиш final art. Интересно тук се замислих за тези немалки индустрии, Getty Images, кажи още, имаше още... Shutterstock, примерно. Да, ето нали, и подобни платформи за така, нали, лицензирани изображения, които хората да ползват, това нещо тотално вече, според мен, би изчезнало, ако човек впрегне AI. Защо ти да търсиш изображение на някой, който пие кафе, когато и да платиш за него, когато можеш да си го генерираш по този начин? Там е снимано, там е малко е различно. И това ще да кажа, че извиня, че те прекъсвам. Там все пак говорим тук наистина за интелектуална собственост. Големите компании не могат да си позволят все пак да рискуват да не си платят за лицензи. И там ще си. Според мен това ще си намери нишичката, нали? Да. Ще има проекти, както ти каза, Кив, които са да тестваш, да, там AI е невероятен. В момента има бордови игри, които излизат, книжки детски, които излизат. Има страшно много материал, микрофона ми умря. Защото правиш така ме прекъсват, така ме прекъсва Сергей Мактивът, човек. Но си има големи индустрии, които няма да позволят такова ползване и ще се дигне според мен стойността пък на уникално генерираните изображения. Точно така. И там блокчейна ще помогне, защото те ще бъдат NFT-та. Да. Защото вече оригиналните изображения в Shutterstock или другите такива сайтове ще бъдат подписани с NFT-та. Ще бъде много ясно кой ги притежава и чия лиценза. Между другото, отново излезе съвсем скорошна новина. Китай въведаха току-що много тежки регулации. Те са като лабораторията на това какво, нали, как да се регулират нещата, където нали, всяка вид изображение вече следва да имат някакъв watermark, нали, доказателство на произход и някакъв вид собственост. По този начин ли си го представяме, че ще се случи в един момент? По-скоро с блокчейна си го представяме, отколкото с watermark върху самото изображение. Дигитален трейл, да. Едното не пречи на другото, двата са вида дигитален подпис. Едното е вградено в изображението, другото е върху блокчейна. Това, което е вградено в изображението, подлежи много повече на манипулации и фалшификации от това в блокчейна. Да поговорим малко за разликите, тук риска е малко да влезем в малко философски разговор, но примерно Иване, гледайки твоите неща, или за съжаление не съм виждал твоите, но нали, адресирам и двама ви като художници. Един човек, художник, той в крайна сметка в своето изкуство влага по някакъв начин и непосредствени наблюдения на собствената си така околна среда. Нали, той бива вдъхновен от града, повлиян чисто емоционално, което пък нали, вече формира и неговото намерение към това какво всъщност иска да създаде. Първо, технически дали мога да си представим нещо подобно да може да прави и този алгоритъм? И всъщност това ли ще е основното разграничение между изкуствения интелект като творец и човека като творец? Моето мнение е, че много малко хората ги интересува през какъв път си минал, за да стигнеш до финалната цел. Mm-hmm. Особено в музиката. Никой не го интересува Let It Be, на каква китара е записано. Важното е, че това е парче, което всеки знае наизуст. Mm-hmm. Затова не знам как да го дори да го процесирам в мисълта си в момента. Защото финалният продукт говори за себе си. Ако е концептуална работа, развита в някакъв такъв начин, нали, и дори както сме свикнали да гледаме такива провокации, като банана с гафа на стената. То е тип концептуално изкуство да вече. Да, в смисъл това е съвсем друго нещо. Да. И може би изкуството ще отиде повече в тая посока, отколкото в хендкрафта. И вече, нали, когато рисуваш
нещо, наистина цената ще му се вдигне, защото ще кажеш, ей, това не го е правил компютър. Да, и да. Вижте туша как се размазва с плюнка. Примерно. Примерно, да. Ели? Да, аз така мисля, екобиото ще влезе просто и в изкуството, това е. Йей! Според мен просто е така. Наистина, масовия потребител на каквото идея обаче не го интересува. Ти плакал ли си докато си го рисувал, па бил ли си гладен, па спал ли ти се, колко дена си го мислил. Да. Наистина никой не го интересува, не го интересува да седи хубаво над мивката, примерно. Да, да, да. Да, тук говорим за разграничението между масова и немасова култура, че немасовата култура винаги ще си остане нишова. Това е пространство, в което хората всъщност се интересуват от контекста. Кой го е нарисувал, как го е нарисувал, какъв е социалния или личния разговор, който стои за този. В този смисъл AI е манна небесна, защото това е ефтиното изкуство, което лети към нас просто. Ефтино, а ще си остане ли винаги ефтиното изкуство според вас? В смисъл. Или това винаги ще е така? Винаги ще има хипстерите, които ще държат, нали, на това, или хората тотално можем да бъдем изместени от... Не, аз, например, наскоро гледах отново изображение на Ивайло Петров, който изключително много ме вдъхновява с неговите Stable Diffusion неща. И просто е фотограф, който влезе в една ниша на изкуствения интелект и прави изключително красиви неща. Не знам как ги прави, какви... неща въвежда вътре като код, но до момента не съм виждал подобно нещо и той става все по-добър. И такива хора със сигурност ще измислят неща с този инструмент, които шир потребата по никакъв начин няма да може да се докосне. Нали, маймуни летящи с краставици, това всеки може, нали, за забавление, но това са еднодневки. Да. Един истински артист винаги ще направи нещо, което ще остане и ще направи история с изкуството си. С две думи, изкуството, което виждаме по хотелите, ще стане рязко много по-добро, вероятно. Да, супер. Надяваме се. Надяваме се да настигне и не е България, и човек. Не е България. А пък човешкото изкуство вече пък ще става все по-концептуално, което пък вече е интересно. Интересно. Това са така позитивни размисли върху бъдещето. Да. Надявам се да се... Как да продължи. Една крачка назад искам да направя по отношение точно на копирайт, монетизация и прочие неща. Кив, имаме няколко така големи играча в тая индустрия. Примерно говорим за OpenAI и за другите, които стоят, нали, зад тях стоят обикновено Microsoft, Google и прочие. Случва ли се там процес на, сега не знам дали точната дума е лицензиране по някакъв начин, но масива, който използва въпросния AI, той бива ли собственост на някои в крайна сметка, или това ще остане фундаментално достъпно за всички? Може ли да достигне до един момент, в който Microsoft да каже, абе, тук това плащаш или не го ползваш? Може, трябва да имат някаква уникалност или в... Тук трябва да разграничим две неща. Уникалност на тренировъчния комплект и уникалност на механизма. Уникалност на механизма, т.е. на как са подредени графиците на мрежите и така нататък, естествено винаги може. Това обикновено, тъй като то е така или иначе софтуер за сервис, ти ще плащаш за брой използвания. Някой трябва да ги плати уния $500,000 за обучение. Да. Дейтасетовете, т.е. тренировъчните комплекти за тези мрежи, за момента почти всички използват отворени. Тоест, това е хубавото на това състезание, че тези тренировъчни комплекти са отворени почти всичките. Всъщност, когато състезаваме Disco и Stable Diffusion, ги гледаме поне тренировъчния сет да е един и същ. Така че в това отношение, освен, не мога да си представя дори в момента как някой би си създал частен тренировъчен комплект. Това означава да изкупиш права на някакви картини или да ходиш ти да снимаш с фотоапарат и да не ги даваш на никого тези снимки. По-скоро не. За момента, понеже цялото това нещо още се движи от научното комьюнити на AI researchers, всичко е напълно споделено. Всичките алгоритми са open source, всичките тренировъчни комплекти са open source, всеки има достъп до тях. Стъпка назад пък каза човешкото. Много е малко вероятно AI да напише Нирвана. Да. Но въпреки това, нали, отново като говорихме за човешко вдъхновение, за пътя на един артист, той преминава през всичките тези родиментарни стъпки, за да достигне до това, което е. В момента сина ми рисува доста родиментарно, искам да кажа лошо. Нали, но с любов. И въпросът е, че, нали, това е един процес на изграждане на човека и си представям, че в един момент, ако в момента дам на сина ми тези инструменти, да, той тотално може да впрегне своята креативност и да се случат някакви неща, но няма ли той да изгуби
Желанието си. Не толкова желанието си, колкото ако щеш чисто механичната, пък дори интелектуална способност, той да рисува в един момент. Тук няма ли да почне да работи само с текст? Аз се включа между другото, защото ние имаме такава прогноза, че всъщност джуниор позициите, които са, т.е. необходимите стъпки, които трябва да извървиш, за да станеш този добър артист, който да се възползва от тези тулове, да оптимизира процеса му и така нататък. Ако хората ги прескочат, ще има една голяма дупка, която няма как да стигна до това ниво. Mm-hmm. И според мен това е много опасно. Аз го виждам и в новите поколения, така, които потоци от хора, които минават през нашото студио, как се променят нещата. И има една такава опасност. Наистина, да не се стигне до крафтсманшипа, т.е. до високото ниво, за да може вече да стигнеш до още по-високото ниво с този AI. И тази посредственост може би ще се засилва заради това нещо, не знам, но това са само спекулации. Един пример само да кажа от художествената академия, където съм завършил, когато кандидатства графика, кандидатстваме 400 човека, миналата година са кандидатствали 20. Тоест, вече заминаваме по дяволите с изкуството, нали, по този начин с такава институция. Хората се самообучават вкъщи, гледат YouTube, рисуват анатомия и си мислят, че нали, могат да заменят цялото това обучение. Та, вече ако някой друг рисува вместо тях, те са само нали, навигатори на процеса. Да. Може съвсем да не искат да докосват молив и лист, но тези, които пък искат да го правят, ще си имат повече свободно място. Докато не умрат. Да. И после няма да има други хора. Да. Само да дам, Ели, ти като така, вглеждайки се в собствения си процес, как го виждаш това? Ако ти го имаше този тул като 8 годишна, щеше ли да си това, което си в момента? Еми, не знам, вероятно не. Със сигурност не. Със сигурност не, не, вероятно. Със сигурност не. И аз да върна крачка назад и да се включа по-скоро наистина в това как променя развитието на артистите. Естествено, че ги промени. Пак казвам, винаги ще има хора, които ще искат да се научат от АИБ, винаги ще има хора, които искат да го прескочат това и винаги ще има хора, които искат да станат по-добри от останалите. Сега въпросът е всеки от кои хора иска да е. Може би именно хората, които искат да се учат от А и Б, са тези, които нали, ще носят себе си и по-високата оценка от страна на хората, които гледат. Но със сигурност смятам, че е все по-трудно и все по-малко специалисти биха се намирали нали, в това наистина крафтсменшип частта. Да. Тоест тези, които действително могат да го изработят на ръка от начало до край. Дали е необходимо да се изработва от начало до край на ръка, вече е друг въпрос. Да. Може би наистина няма да е необходимо в бъдеще. Виждам, че Кив не издържаш. Да, абсолютно. Аз имам какво да кажа по темата. Искам да направя асоциация с едно не толкова сложно изобретение – калкулатора. По принцип, повечето образователни програми въвеждат калкулатора на правилното ниво. Тоест, ако дадеш на първокласите калкулатор, който смята интеграли или диференциални уравнения, е много трудно да ги научиш на математиката по пътя. Така че пътя на всеки човешки крафтсман в това трябва да почва с въвеждането на тула на дадено ниво. Буквално. Трябва да си мастерирал светоусенките, за да може да си позволиш да ползваш я на светоусенките. Така би следвало да бъде. Така го правим в образованието по математика с калкулаторите, така би трябвало. Това е просто друг инструмент, който е като калкулатора. Даже всъщност той, нали, калкулатор е спестил повече труд от това. Но като цяло ефекта върху образователната система на този AI ще бъде огромен. Защото нали, това точно по тази линия, нали, което каза колегата за джуниорите, нали, изкушението да прескочи, изкушението в момента, примерно, да есетата са най-просто нещо. В момента изкушението на всеки шестокласник да накара чат GPT да му напише есето, не знам кой ще го спре. И трябва да имаме, буквално ще трябва да ги караме да пишат есета в стая без компютър, докато се научат, да им дадем да си направят акаунт на чат GPT. Да. Да, това е един съвсем отделен разговор, наистина, за това... И кога учителите изобщо разберат, че съществува такова нещо? Това е интересно, кога учителите ще бъдат... Много е лесно ние като програмисти да произведем на учителите инструмент, в който те вкарват есе и той им казва, това е писано от ChatGPT, това не е. Тоест детектор, за нас това е тривиално на фона на генерирането на картини. Въпросът е колко време ще дойде, докато учителката в Габрово знае за този инструмент и го ползва, защото аз си направих експеримент, написах едно есе на сина ми.
есето, което напишете, пише чат GPT, да, 90 секунди ми отнеса с превода, защото беше на български. Да, есето е за 6. Никой учителка няма да му пише дори 5.5. При в момента спечели олимпиада. Не, и, то, и това действително е плашещо темпото за Бога. Аз наистина не мога да си представя как образователната система би се адаптирала адекватно и на време. Нали, за да могат да го отрегулират. Потресаващо. Тя още не се ориентирала на едно елементарно приложение Фотомат, което като снимаш с телефона страницата с задачите от домашното, то ти ги решава, всичките ти ги разписва. Wow. Да. Това има много малко AI в него. И ние още не сме се адаптирали. Уж, това трябва да се забрани. Да, на деца. Добре. Ами, окей. Okay, регулации! Ясно е. Регулации, да. Ясно е, че разговорът е наистина огромен. Времето ни, за съжаление, не е достатъчно. Вие всички ще останете тук на Флора, основно към ще вземете по едно питие, така че насърчавам ви, който иска да си поговори малко повече с нашите гости, има възможността да го направи. За сега аплодисменти за нашите участници. Благодаря ви. Вие сте свободни. Мерси. Така, приятели, както видяхте, може би само драскахме повърхността, но се надявам да сме ви вдъхновили и провокирали да продължите да учите и да търсите, да си изкарвате акъла, защото влезете ли в тази дупка, нещата изглеждат малко страшни. Една широка скоба искам да отворя преди да затворим нашето събитие. Намираме се в терминал 1 за последен път. Вероятно не много хора от вас знаят, че терминал 1 вече няма да бъде терминал 1 до има-няма 2 седмици. Да, ние това казваме. Аз затова исках да отворя тази скоба, тъй като тук прекарахме наистина страшно много време. Да, Силви, разбрах, ще спомена хората да си купуват неща. В момента съм в лирично отклонение. В лирично отклонение съм, да. Направили сме десетки събития на това прекрасно място и наистина имаме изключително така много приятни емоции, свързани с терминал 1 и така един поклон благодарности към Мартин и целия екип на терминала, които действително сътвориха... наистина създадахте място, което мисля, че остави отпечатък в културната история на София. Затова и ви благодарим. Иначе идват коледните празници, разбира се. Така или иначе ще... Ето, Силви, нали, ето, казвам си нещата. Така или иначе ще изхарчим много пари за всякакви глупости. Може поне да го направим с кауза. И ако нашата кауза ви харесва. Подготвили сме много хубави опции за чудесни коледни подаръци, на възрастни, на малки и големи, на книги и прочее. Разбира се, нашия Рацио Пас за следващата година вече е активен и в продажба. Той ви дава възможност да посещавате всички наши събития в рамката на годината, включително и двете ни големи, които готвим, само за 89 лева. И така, да, съответно имаме магазин, в който също може да купите най-различни неща и не само да притежавате един хубав, куриран от нас предмет, а и да направите така да подпомогнете нашата кауза, стига да я разпознавате. Какво друго ми остана да кажа? Разбира се, най-готиният начин да ни подкрепите е patreon.com/raciobg. Влезте в нашия сайт, разгледайте нашите събития и това е. Благодаря ви, че бяхте тук с нас и ще се видим до година. Весели празници на всички! Чао!